господа генерали, офицери, сержанти, войници, госпожи и господа, скъпи ветерани. Аз също бих искал да се присъединя и от името на командира на българските военно-въздушни сили, генерал-майор Димитър Петров, и лично от свое име, да ви благодаря за положения труд. На този ден винаги се обръщаме назад към далечната 1952 година, когато се поставя бойната задача за радиолокационно наблюдение и опознаване на въздушното пространство. С това се поставя началото на съвременните радиотехнически войски. Както беше споменато вече, през тези 70 години те преминаха през множество реорганизации, трансформации и още не знам какви. Срещнаха се с редица предизвикателства, както и в момента продължава да се боря с тези предизвикателства. В такъв ден е редно да се изкажат благодарности. Благодарности към ветераните за това, че положиха основите на съвременните радиотехнически войски, за това, което наследихме от тях. Редно е да изкажем благодарности и на мъжете и жените, които в днешно време продължават да се срещат с тези предизвикателства, да полагат усилия да поддържат радиолокационната техника в това състояние, така щото ние да продължаваме да изпълняваме без прекъсване 24 часа 7 дни в 7.